Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще снимам пак факти. Тоест 20 любопитни факта за света и живота. Започваме. Първи факт. Най-дългото име на света, на място на планетата се пише с 85 букви. Втори факт. Най-студената температура, която някога е била регистрирана, дори за свикналите на много студено време ще умрат от замръзване на тази температура. Един студен зимен ден няма нищо общо с най-студения ден, регистриран някога, който е бил минус 89,2 градуса по Целзий. Това е отчетем в съветската станция Восток в Антарктида на 21 юли 1983 година. Трети факт. Мохамед е най-популярното име в света. Според проучване на Индепендент, най-популярното име в света е Мохамед. Четвърти факт. Най-скъпата монета е продадена за повече от 7 милиона долара. За 7 милиона долара можеш да изкупиш, да ни казвам колко апартаменти в София. Монетата от 20 американски долара от 1933 година, изработена изцяло от злато и наречена Double Eagle, никога не е влизала в обращение. От нея са отсечени само 9 бройки, като през 2002 година една от тях е продадена на търг за невероятна сума от почти 8 милиарда долара. Милиарда пък аз. Хубаво, че 8 милиона долара. Пети факт. Най-масовият човек, според проучването на National Geographic, средността статистическият човек пише с дясната си ръка, печели по-малко от 12 000 долара годишно. Има мобилен телефон, но няма банкова сметка. Шести факт. Канада притежава 9% от горите в света. Канада има 296,9 милиона хектара гори, което е 9% от цялата горска площ в света. Само нещо на бързо да направя. Мога да го направя. Някак сети. Как да го направя? Някак сети. Първите портокали не били оранжеви. Седми факт. Първият сорт портокал е от Югоизточна Азия. Те са хибрид между мандарина и помело. А най-интересното е, че цвятът им е зелен. В страни като Виетнам и Тайланд, където е по-топло, портокалите са зелени когато озреят. А когато не са озрели, са оранжеви. Осми факт. Шотландците имат 421 думи за сняг. Да, 421. Някои от тях са. Не мога да прочета. За да започне да вали или вали сняг. Няма да го прочета, защото не. Девети факт. Най-дългата дума е 189 890 букви. Колко дълго ще да го прочета? Тя започва с метиони и завършва с солеоцини, а на български е мити. Ясно, много е дълго. Общо 189 890 букви и завършваща на изолевцин. Това е химичното наименование на най-големия известен протеин. Не ми искал да чета толкова дълъг текст. 10 факт. Октополите снасят 56 000 яйца наведнъж. Майката от октопод прекарва 6 месеца, докато защити всичките тези яйца.
Малките с размер на зърно ориз. Колко? 11 факт. Котките имат по-малко пръсти назад. Няма виждате. 11 факт. Котките имат по-малко пръсти на задните лапи. Както голяма част от 4 краките бозайници, котките имат 5 пръста на предните 2 лапи, а на задните само 4. По този начин те бягат по-бързо. 12 факт. Сините китове изяждат половин милион калории на една хапка. Огромният размер на сините китове може да бъде обяснен с тяхната стратегия на хранене. Установено е, че една тяхна хапка съдържа 457 000 калории. Това е 240 пъти повече енергия, отколкото те изгарят, когато изядат този залък. Може да е залък, не знам. Напишете в коментарите, ако искате. 13 факт. Повечето герои на Дисни носят ръкавици. Освен, че е по-лесен за направата на самата анимация, причината Мики Маус да носи ръкавици не искаме той да има лапи на мишка. Защото трябваше да прилича повече на човек. Казал Дисни пред своя биограф през 1957 година. 14 факт. Един на всеки 200 мъже е пряк потомък на Чингис Хан. Чингис Хан е създал много деца. Учените смятат, че един на всеки 200 мъже, около 16 милиона души, са преките му потомци. Вие запознати ли сте? Не. 15 факт. Фейсбук има повече потребители, отколкото населението на САЩ, Китай и Бразилия взети заедно. Колко? Около 2 милиарда активни потребители имат акаунт в платформата за социални медии. Това е повече от населението на САЩ, Китай и Бразилия взети заедно. Може да го повторите. Пак, за всеки случай. Дали ще го прочета живо? 16 факт. Всички мравки на Земята тежат приблизително колкото всички хора. Имат около... поне е написано числото. Имат около 10 квадрилиона мравки в света. 10 квадрилиона, това е някъде... ...15 цифри, май. Според водещия на предаване за дивата природа Крис Пакъм, когато се комбинират, всичките измравки биха тежали приблизително колкото всички нас хората. Всички нас хората взети в едно топче. 17 път. Само 1/4 от пустинята Сахара е пясъчна. По-голямата част от нея е с чакъл, въпреки че има планини и оазиси. Друг интересен факт е, че тя не е най-голямата в света. Както повечето хора си мислят, а това е Антарктида. 18 факт. Токио е най-големият град в света с 37 милиона жители. Това е изключителен град, дори по световните стандарти. С около 37 милиона души живеещи в Токио, това е най-големият град в света по отношение на числеността на населението. Да няма на всеки един квадратен метър къща. 19 предпоследен факт е: всяка секунда умират по 2 човека. Изчислено е, че на всяка секунда се раждат по 4 бебета, а умират по 2 човека. Това означава, че 105 души умират всяка минута, 6316 души умират всеки час, 151 600 души умират всеки ден и 55,3 милиона души всяка година. Колко се раждат? И последен 20 факт. Кучетата подушват хубави миризми с лявата си ноздра. Ако подушат гадни миризми с дясната, с лявата си ноздра, какво ще стане? Целият сега ще гледам. Обикновено кучетата започват да душат с дясната си ноздра, дори ако миризмата може да сигнализира за опасност. Но те ще сменят с лявата за нещо приятно, като храна или партньор за чифтосване.
Добре, хора, това беше видеоклипа. Не мога повече. Ако ви снимам видеоклипа в 10:40. Ако ви хареса видеоклипа, поставете лайк. Абонирайте се на канала, споделете видеоклипа с приятели, ако искате да ми се посмеят. Цъкнете камбанката и ай чао хора. Как да го спър?